Здравейте, хора, аз съм Гязокос. В този епизод ще ви покажа едно лапи, где съм го ебал гъзъм. Да. Ето го педераса, какво ми е написал. Да, тук на мой канал, где съм снимал. Вижте педерунгера, какво е написал. Пълни цигани, ти къв си е, лайно, те ебал гъзъм майката. Добре, друго. Съм бил така с един приятел. Съм бил пълен цигани, да ми ти къв си е, лайно. Балък, те ебал гъзъм. Добре. Вие сме мето. Вижте какво е написал. Ти къв си. Вижте му шибания канал. Ще има линк долу. И хора, хич не се абонирайте за него. Давайте само лайк. Без да му давате лайк, направо надолу. Нищо няма му правите по педерас. Ще има долу към него е линк. Т.е. ще има отдолу към него. Да ви кажа. Да го е в беза. Да, хора. Това е всичко от мен. Надявам се да ви хареса клипа. Дайте лайк нагоре. И чао.